Ако вашата камина пуши, решението е Джеми. Здравейте всички! Нека видим как да разрешим окончателно проблема с пушека на вашата камина с аспиратора Джеми. С няколко лесни стъпки. Сега монтираме аспиратора Джеми. Той представлява димоотвод. Това е аспираторът Джеми, а това си ти. Взимаме 1 метър. Ножици. Фиксирана отвъртка. 2 ключа номер 10. 1 ключ номер 13 и инструкциите, които се съдържат във всяка опаковка. В този урок ще откриете всички фази на монтажа. Готови ли сте? Първото нещо, което трябва да направите преди да поръчате аспиратора Джеми, е да проверите дали формата на вашия комин е кръгла, квадратна или правоъгълна. Ако вашият димоотвод отвън има комин с квадратна или правоъгълна форма, ще намерите целия комплект за монтаж вътре в опаковката. Ако вашият комин се състои от само един димоотвод с кръгла форма, без облицовка на стените, трябва да поискате кръгъл адаптер, който отговаря на размера. Вземете метъра. Измерете външния размер на вашата тръба и поръчайте заедно с аспиратора и кръглия адаптер. Поставяме опаковката вертикално, като нагоре е страната, която трябва да се отвори. Отваряме опаковката, като срязваме връзките с ножиците или с нож. Освен аспиратора Джеми, вътре ще намерите 4 големи скоби, 4 малки скоби, инструкциите за монтажа, винтове и болтове, необходими за монтажа, и регулатора на скоростта. Измерваме размера на димоотвода. Поставяме скобите на 4-те страни на аспиратора. Взимаме метъра и отдалечаваме по-големите скоби според размера на нашия димоотвод, като добавяме 1 см повече така, че да пасне идеално на димоотвода. Ще фиксираме 4-те големи скоби с 4-те по-малки скоби, намиращи се в опаковката, с помощта на 2 ключа. В зависимост от дължината на димоотвода, малките скоби могат да бъдат закрепени отвътре или отвън на големите. Взимаме по-малките винтове с болтове, за да закрепим 4-те малки скоби към големите. Изравнете процепите в скобите с дупките в основата на Джеми и закрепете с винтове и болтове с помощта на ключ. С втория ключ задигнете винтовете. Проверете отново размерите, преди да затегнете всички винтове.
Сега ще извадим аспиратора от картонената опаковка, като го хванем от външната страна. Сега аспираторът Джеми е готов за монтиране. Поставяме аспиратора на димоотвода на комина. Взимаме двата по-дълги болта от опаковката и фиксираме аспиратора върху димоотвода. Сега трябва да удължим кабела близо до аспиратора, за да го отведе до централата, която обикновено се намира до камината за по-удобно използване. Внимание! Да се избягва разкачването на кабела от разпределителната кутия на двигателя, за да бъдат използвани след това на различни кабели, тъй като кабелът, който сме предоставили, е специално пригоден за високи температури. Сега свързваме кабелите в разпределителната кутия към централата. Свържете тук двата кабела, които отиват към аспиратора. Свържете тук заедно двата кабела за заземяване, идващи от заземяването на инсталацията и заземяването на аспиратора. Свържете тук двата кабела, идващи от захранването 220 волта. Сега можем да закрепим регулатора към стената или, ако предпочитате, можем да го поставим от вътрешната страна на същата стена. Включваме аспиратора и завъртаме копчето за регулиране в зависимост от предпочитаната скорост. Аспираторът Джеми има 6 скорости на всмукване и е безшумен и безопасен. Всъщност, до превключвателя има предпазител за защита от късо съединение. С аспиратора Джеми, вашата къща или вашият бизнес няма да имат проблеми с дима. В случаите, при които коминът ви е с особена форма, не се безпокойте. Помислили сме за всички решения. Ето някои примери. Ако вашият димоотвод е кръгъл вътре в един квадратен или правоъгълен димоотвод, трябва да запълните пространството, което се образува между кръглия и квадратния димоотвод с хорусан или ламарина така, че да не се разсея силата на всмукване. В случай, че имате повече кръгли димоотводи вътре в димоотвода в стената, удължете съответния димоотвод и монтирайте аспиратора с кръгъл адаптер в зависимост от външния диаметър на вашия кръгъл димоотвод. В случай, че димоотвода надвишава размерите на аспиратора Джеми, т.е. над 43 квадратни сантиметра, трябва да монтирате аспиратора с по-големи регулируеми скоби, като използвате 4 фишер вертикално на 4-те ъгъла на аспиратора. В случай, че имате димоотвод само с една страна, надвишаваща 43 см и друга под 43 см, трябва да монтирате аспиратора с по-малките скоби в комплекта.